какво става, хора, са прогеймер и днес ще ви покажа. Днес играм GTI Vice City на телефон и днес ще ви покажа как можете да използвате кодове. Ето тук искам векси, оръжия и с кодовете. Но обаче къде е това? Обаче за това. Да, забравих. Да, пусна само приложение. Значи, това приложението ще има линк към него, как да го стеглите. Бута Vice City Cheat Start. Цъкате. И ви се появява това. Нещо, като пише Open Cheat. Цъкате на него и то ви показва различни кодове за неща. За какво кодовете и кодовете самите. Примерно само обаче Hack Jump и танка не работи, т.е. без танк дропва друго. Чекайте малко, бе. Какво стана? Ето. Нещо ми бъгва. Няма път точно пара танка. Ето. Вижте сега. И тук, ако има коли наоколо, ще почне да върнем. Ама тъй какво няма... Да дропнем. Нека да ми се падне. Да. Панзер. И ми дропва някаква кола. Тази. Там Open Cheat. Къде тава? Така. Ще има линк към описанието, към това зачиване. Глеса. И към приложението Mobogame, от което сте реди GTI Vice City. Мисля, че всеки го знае и го има, но пак ще остава линк. И ще ви Чао, ако искам да търся на оръжие. Тук пак гоня. Чао!